Конференцията на Варненското дружество по детска ендокринология се проведе в Поморие и стана повод за среща на изявени специалисти от нашата страна с техни бележити европейски колеги и партньори. There is a lot of attendance and the topics are very very high level in pediatric endocrinology and cover the whole fields. People are very interactive and I think that this is one of the main objectives of having such a meeting, like people can network and so this is really visible. This is my second time to Bulgaria for pediatric endocrinology and I was so grateful for the invitation. I think this is a fantastic meeting. It's so lovely to see so many friends here and there's obviously pediatric endocrinology is thriving in Bulgaria, so I'm delighted to be here. Thank you. I must say I'm really impressed. I know Professor Jotova from the European Reference Network, where she is well known and quite famous because she really is a good example on how you can work together in Europe. And actually that is one of the reasons why when she asked, I immediately thought I should go, because she really brings together Europe, and I'm very impressed by the way that she brings up the level of medical care, I think, here. And I'm also impressed by the presentations that were given today by various pediatric endocrinologists and people in training. So I'm enjoying it a lot and also love to meet people here. В седмото издание на научния форум горещите теми бяха диабета, редките ендокринни заболявания и синдроми. Нашите области са редките диабети, нарушенията в половата диференциация, вродения хипопитуитаризъм и някои синдроми като Силвъръсъл, Нунен синдром и разбира се също така някои допълнителни заболявания, които започваме да развиваме като краниофарингиом. Това са нашите основни. А ако имате предвид от национална гледна точка, основният топик е как да накараме държавата да припознае експертните центрове, защото тук мисля, че всички чуха, включително и пациентите, които бяха наши гости, че няма как да става грижа навсякъде. Трябва да има концентрирана грижа. Млади лекари и специализанти по педиатрия и ендокринология също имаха възможност да презентират свои разработки пред аудиторията. I'm very impressed actually by the quality of the talks from the Bulgarian young students, residents, let's say PhD students probably too. They speak very well English, they have excellent slides, so particularly in the short presentations that we just had this afternoon, I was very impressed. So and I think it's probably better than about 10 years ago. I think it's about 10 years ago that I was in Pomori for the first time, also invited by Professor Jotova. Представянето на всички млади колеги беше отлично по много линии. Първо, като изравняване на развитието между отделните структури в България, което е много важно, за да продължи конкуренцията и развитието напред. Второ, като ниво от международна гледна точка, което не отстъпва на европейското в момента. И трето, като умения за презентация, спазване на времето, добър английски език, медицински. Всичко това прави впечатление, защото това ни подрежда на равна нога в Европейската гилдия на детските ендокринолози. Особено внимание беше обърнато на темата за прехода в лечението на редките ендокринни заболявания от детска към зряла възраст. Основните, които ние имаме, са специфични за възрастните ендокринолози, специфични за педиатрите. Така че такива срещи, на които се обсъждат общи проблеми в различен формат, са особено интересни и за двете страни. Каква е за вас срещата с тези известни в областта на детската ендокринология специалисти? Първо за мен е чест да познавам част от тях. Имах възможност да бъдат мои ментори на няколко училища, които се провеждаха през миналата година. Така че това е възможно за едни нови приятелски срещи. Иначе от гледна точка на техния капацитет и признателност, те са изключително юридирани, както в Европа, така и по цял свят. Може да научи изключително много практични неща, от гледна точка както на клиника, така и на профилактика, диагностика и лечение. За мен е чест.
една страна съм изключително благодарна и щастлива за възможността да съм тук. От друга страна, това са невероятни специалисти, въобще досека до тях, по време на самите лекции, след това по време на дискусиите. Има страшно много позитиви за мен като развитие, като млад човек, лекар и специализант. По време на тридневния форум се проведе и тренинг на медицински сестри от педиатричните клиники на университетски болници в страната ни.